за тигърчето Скоки. Аз съм едно малко тигърче. Моята мечта е да съм космонавт, но не мога да летя. Един ден в час по трудово си направих дървени крилца и скочих от училищния покрив, но паднах в градината на съседите вместо в моята. На втория ден има пак час по трудово и си направих крилца, обаче от плат и пръчки. Изскочих пак от училищния покрив, но пак се закачих на антената. Майка ми и баща ми забраниха всякакви опити за летене, защото преча на съседите ми и мога да се нараня. Но аз продължавах, но краката ми толкова присвикнаха да скачат, че скачала съм толкова нависоко, дори по-високо от другите тигърчета, над повече от 10 метра. Един ден ми звънна директорът на Международната космическа станция и ми каза, че трябва да отида при него, за да докажа, че мога да скоча от една планета на друга планета. И така станах най-известният космонавт в Вселената.